Здравейте, аз съм Цветан от Ник. Днес сме в района на Бяла Слатина. Зад мен се намира диско обрана Кверналанд 5000 с работен захват 5 метра и днес ще ви покажем как правилно да настроите вашата машина за тежки почвени условия. Преди да ви покажа перфектна обработка и как да настроите вашата машина, ще ви покажа една неправилно настроена машина и една недобре извършена обработка. Ето тук може да видите как при неправилна настройка на вашата машина се получава една необработена площ между двата диска, което води до повторно минаване и допълнителни разходи. Ето сега ще ви покажа как да настроите правилно теглителната щанга. Освобождаваме клипса и настройваме според дълбочината и терена. Фиксираме и оставяме теглича в плаващо положение, за да може самата машина да бъде хоризонтирана и да работи правилно според условията. След първата регулировка на теглича, която направихме, следва втората стъпка, желаната дълбочина на предната част на машината, която става посредством клипси, премахване или добавяне на клипси, зависимост от дълбочината, която желаете, което води до хоризонтиране на машината и една добре извършена обработка. Същото нещо става и от задната част, премахване и добавяне на клипси за регулировката на валяка. От тук може да направите настройка на вашия чистач на валяка, в зависимост от почвените условия. Сега може да видите как изглежда една перфектно обработена площ, след като е добре настроена вашата машина. Ето така изглежда перфектната обработка. Насякъде е равно обработено, без необработена площ между дисковете. Показах ви как правилно да регулирате вашата дискова брана. Следващия път ще ви покажа как при износване на дисковете да направите нужната регулировка, за да избегнете лоша обработка. Аз бях Цветан от Ник. Ако желаете първи да получавате нашите видеа, абонирайте се за нашия YouTube канал.